българският бизнес също е колонизиран. Всички български предприятия, които печелят, и всички монополи са чужда собственост. В България няма роден бизнес. Освен това, българската територия е окупирана от чужди войски. Колеги, това е робство, това е колонизация. Ние трябва да се поставиме, противопоставиме на всичко това. Ние трябва да кажем не на паричното и колониално робство. Ние трябва да се противопоставиме на банковата система, която ограбва българския народ, която ни ограбва както като кредитори, така и като спестители. Ние трябва да се противопоставиме на българския бизнес, не на българския бизнес, а на положението, в което е поставен българския бизнес, защото той е поставен на колене. Ние трябва да искаме да ни се възстанови конституционното право на труд, защото българският народ е лишен от това право, което е записано, мисля, в член 14 от Конституцията. Правото на труд. Как тези, които са вътре в парламента, гарантират нашето право за труд? Как те помагат да се създадат в България работни места и ние да не сме гладни, уризени, с невъзможност да си плащаме задълженията? Скъпи колеги, тези, които са вътре в парламента, те не са българи. Те са продажници, те са предатели, те са врагове, те са... Има и българи! Да, има. Действително, Атака са българи, но вероятно и сред другите депутати има българи, но те са малцина. Ние трябва да направим така, че в парламента да влезат българи родолюбци, които да отстояват националния български интерес, които да защитат България, които да възстановят монетарната ни свобода, така че ние да разполагаме със собствените си пари и да може да стимулираме родната си икономика, които да позволят на българския бизнес да започне да работи, да създава предприятия, да открива работни места, а не това да могат да го правят само чуждите инвеститори. Аз не знам дали знаете, но в Америка американският президент е много притеснен, защото жизненото равнище на американските граждани спада. И това е сигнал, че и бизнесът в Америка замира. Значи, за да има бизнес, за да има производство, първо трябва да има платежоспособно търсене. Трябва да има хора, които са готови с парите си да купуват стоките, които произвеждаме. Ето, аз съм производител. Аз мога да произведа 1000 тона продукция, но аз няма на кого да я продада. И когато Бойко Борисов застане и каже, че да, в България няма производство, не, това не е така. Той и разчита. Целият български парламент не разчита на българското производство, те разчитат на колонизаторите, на външните инвеститори, които трябва да дойдат в България и да започнат отново. За пореден път да ни грабят. Не, ние не искаме външни инвеститори, ние не искаме външни колонизатори. Ние искаме българския бизнес да започне да работи, да създава работни места. Ние искаме български народ да бъде богат, да може да си позволява да си покрива всички разходи, да бъде един от народите, които са най-богати в България, в Европа. Защото България е една богата страна. България е една страна, която има много природни дадености, която има огромни ресурси. Но всичко това, колеги, отива в ръцете на чуждите инвеститори, на тези колонизатори, които експлоатират българския народ, българската природа и българската държава. Крайно време е да кажем не! И в парламента да поставиме само хора, които са достойни и могат да защитат българския национален интерес. Благодаря ви, колеги.